Ало, господине. Кажи. Ти се плаща, бе, човек. Ко? Чадърчето. Аз имам чадър, бе. Аре дърпа, бе. Аре, бе, човек, не ме изнервай, ще станеш, направо не знам, Не ме занимай с глупости. Поредната мишка, дето се опитва да ми наруши спокойствието. Дойдох на почивка, гледай какво стана, брат. Не съм върху себе си. Гледай, бе, това, бе, брат. Гледай. Ало, принцесо. Що принцесо? Що си като кифла с кайма в главата? Нещо за пиене да ви предложа. Не. Аз имам биричка от къщи. Може ли за малко, извиня? Да, кажете. Само да те огледам. Ай. Да остане бирата да им плащам. Ало, бибитка, не щете ли да ви направя? Да не съм дошъл да харча пари. Аз съм дошъл на кабаком, на крусарето, попълвам си краката, човек. Обхват няма, не ме търсете. Това за мен интересно. За кой ми ти кажа кавал, нали знаеш, че няма минути, бе? Много просто се. Баците шака. Сега нямам да я набера и да извънна на тъз даже. Нищо. Важното е, че има тук готини жени. Тъс отзаде скиеш ли? 2 пъти. Ама тя не знае. Съблекаването. Докато си сменях плувките. Изобщо тук много мацки съм оправил. Той Черноморе почти цялото е мое. Бам се майката от жега. Направо съм се изпотил като Веско Маринов на концерт. Ако тури един водомир под мишницата, направо ще изгори. Пак ли вие, бе, госпожо? Ама колко пъти да се разправяме? Какво се разправяш, бе, простак? Ало, на кой говориш ти, ма? Ако още един път минеш, ще открия ловния сезон с тебе. Нищо, че съм дошъл тук, само моржове на плажа. Че аз тези стюлени мога да си гледам вкъщи на Animal Planet, бе, човек. Никой не иска ма занимава с глупост. Аз тебе цял ден ли ще слушам, бе? Какво правиш ти, ма? Майго, ти от тук, бе.